Здравейте, приятели! Едно кратко включване от Тодор Тодоров Стор. Искам да ви представя новото ни попълнение в магазина. Именно една касчица втора употреба. Казвам касчица, но всъщност представям ви Icon Air Fleet. Каската е разцветка тип Synthwave. Стилът е взет от 80-те с аудиокасетата отзад, светкавиците. Шарката е невероятна. Разкошен визиор, който покрива дори и брадата. Това ли са много интересно. Златистите очила към нея са невероятни. Изключително удобна каска. За втора употреба каска. Невероятно запазена, почти като нова. Каската е размер М и е единична бройка, тъй като е втора употреба. Ще ви кача линк към уебсайта, така че ще може да ни намерите лесно, ако решите.